Това се случва, когато се разхождате по 20 минути всеки ден. Още през първите няколко дни метаболизмът ви се засилва, което ви кара да се чувствате по-енергични и намалява ежедневната умора. Сърдечно-съдовата ви система се укрепва и кръвообращението ви се подобрява. Намалява се стресът и се отделят първите ендорфини, хормонът на щастието, който подобрява настроението ви. През втората седмица мускулите и ставите ви свикват с упражненията и забележимо укрепват. Тялото ви произвежда повече имунни клетки, което укрепва имунната ви система, а качеството на съня ви ще се подобри и ще можете да заспивате и да оставате заспали по-добре. След 21 дни ще забележите как отслабвате, тъй като ежедневните разходки увеличават разхода на калории. Умствената ви работоспособност също ще се подобри и ще бъдете по-съсредоточени и концентрирани. Редовните физически упражнения подобряват настроението ви и облегчават тревожността и депресията. Дългосрочните ползи идват след 4 седмици. Сърдечното ви здраве се подобрява значително и рискът от инфаркт и инсулт намалява. Имунната ви система е в отлична форма и общата ви физическа форма се подобрява. Тялото ви се чувства по-силно и по-издръжливо. И кажете с Богом на целия този стрес. Готови ли сте да се раздвижите? Тогава започнете още днес.